След като програмата ни е показала, че имаме 13 съединения и не ни е дала никаква индикация за грешка, означава, че работим правилно, сме готови да преминем към изчисления на нашата конвекторна инсталация. В случая натискаме бутона изчисления, изцяло повтарям, работим на менюто AutoNet. Натискаме изчисления, програмата ни вади директно един нов прозорец, който е изцяло изчислителния модул за Fan Coils. Първата стъпка, която трябва да направя, е осведомяване от чертеж. Функцията да натисна. Давам осведомяване от чертеж. Натискам да се извършат ли изчисленията. Да. Отивам на следващото меню. Мога да въведа данни за проекта, в случай няма да го правя. Отивам на данни за мрежата. Натискам данни за мрежата и съответно тук вече мога да си настройвам всичките параметри по нашата мрежа. Тип на главната тръба, тук мога да го сменям. Айде ще го сменя. Да речем, ще го направим с медни тръби. Тук не сложихме в нашата инсталация второстепенни, но нека просто ще ги задам. Като опция, брой помпи, така. Скорост на вентилатора, ниска, средна, висока. Киловати. Даваме ОК. Винаги във всеки един момент може да дойдете отново в менюто и промените ще се актуализират автоматично. След това отиваме на прозорци и даваме изчислителни листове. В момента, в който дадем изчислителни листове, вече може да видим, че програмата, това 1, 2, 2, 3, 2, 4, веднага го обяснявам какво е. 1, 2, това е отсечката. Коя е тази отсечка от нашата система? Отивам отново в чертежа, всеки момент може да отидете в чертежа и виждам, че програмата си е номерирала всеки един елемент от мрежата и всяко едно разклонение. Тоест 1-2 ми е отсечката от началото до вертикалния щранг. Отиваме отново. Виждаме, програмата си е изчислила и диаметрите, които са необходими. Ако ние нещо искаме да променим, примерно някой диаметър, винаги може да отидем на менюто желан диаметър, т.е. програмата е доста гъвкава, винаги може да променяте, ако не сте съгласни все пак с нещо, което сама е избрала тя, макар че идеята е тя да си избира всичко най-подходящо за вас и вие да изберете нищо. След това отиваме, променяме се съответно диаметъра. Имаме доста така данни, които може да променяме в диаметрите. Ако искаме някой друг диаметър, натискаме избор и вече този диаметър става този, който ние сме избрали. Виждаме диаметър, максимална скорост, фасонни части, триенето, сумарно триене, явен товар. Това са помещенията, в които в момента има поставени консуматори. Мощност отдавана съответно, само да видим къде точно беше. Това е типа на Fan Coil, който е избран. Него също може да го сменяме, ако нещо не сме съгласни. Сега в случай няма да го правя. То си го е сметнало и си ми е поставил този Fan Coil, който ние сме му поставили като избор. Съответно тук има и помещенията. Имаме ли още нещо на там? Да, нямаме там. Имаме една дължина на чертана тръба, което в случая не ни е необходимо. Така, това са ни изчислителните листове. Отиваме по-надолу, проверка на мрежата няма да направя, вече сме я направили. Даваме охладител, се води в програмата. Даваме какъв да е типа на избрания. Преди това имаме, че необходимата мощност ни е 578 кВт. Тоест, когато отидем на тип на избрания охладител, натиснем тези три точки тук, може, сега тук нашата инсталация е малка и затова не е 578, но примерно ако беше да речем 20 кВт или нещо нагоре, виждаме, може да си ги подреждаме и по производител. В момента са избрани всичките производители. Отиваме на най-подходящия за нас, то в случая всичките са подходящи, защото сме само около 6 кВт. Даваме най-малкия да е кино в случая. Даваме избор. Веднага ни подава
Информация може да си го устойностяваме, примерно пишем тук 2000 лева, да речем. Може да изчисляваме охладителни кули, ако решим, ако имаме такива. Изчисляване на помпа. Отново програмата на база мрежата, която вече ни е разпозната, ни изважда какъв ни е необходимия воден стълб. И съответно имаме изборна помпа или изборна помпа с хидравлична симулация. Разликата между двете е, че ако избера изборна помпа, ще ми покаже абсолютно всичките помпи, които има налични в библиотеката. Изборна помпа с хидравлична симулация, само тези, които са подходящи за нас. В случая това може би те нещата ще се препокриват, може би не. Ако някой от помпите не ставаше, дори да бях избрал всичките помпи от минуто преди малко, тук ще да ми излезне всичко маркирано в червено, че да ми подскаже, че еди коя си помпа не е подходяща. Избираме някоя помпа, в случая ще избера най-малката. Веднага ни дава и графиката на самата помпа, отново може да я устойностяваме. Отиваме на защитно устройство или иначе казано разширителен съд. Отново имаме, тук може да си вкараме ето тези две статичното налягане и крайното налягане на инсталацията. Крайното налягане е статичното плюс 0,7. Избира се разширителен съд, съответно отново може да следите по програмата какъв е минималният обем на разширителния съд. Избираме някой от разширителния съд, очевидно всички ще ни свършат работа в нашата мини инсталацийка. Може от тук да проследяваме триене по клоновете, количествена сметка, много важно нещо. Вътре ни се съдържа цялата количествена сметка, ние може да я устойностяваме, да речем имаме медни тръби или колко си, имаме 15% отстъпка от нашия търговец, от който ги взимаме, казваме, че съответно ДДС-то в България е 20%, единичната цена казваме, че е да речем 1 лев и виждаме, че програмата си прави и устойностяване, така че може да стане количествено-стойностна сметка. Съответно тръбите, фасонните части, които програмата е избрала, винаги може да добавяте нещо още, не сте ограничени в това. Фейколите, които е избрала програмата, съответно другите материали, това е където избирахме допреди малко, охладител, помпа и разширителен съд. И по този начин имаме още една подробна сметка на материалите. И подробната означава, че ни разкорява всяка една отсечка, ни показва защо е стигнал до 46,9 метра. Така, съдържание на отпечатката, сега това няма да го гледам, това ще го направя в някакво отделно видео изобщо за разпечатките, как се вадят. Даваме изход, запаметяваме и от тук следващите две неща, които може да правим, някъде да има в 2D режим, нека да отидем обаче на първо ниво, там има малко повече данни. Имаме обновяване от чертеж. Функция, даваме обновяване от чертеж. Това, всичките данни са взети от изчислителните листове, които току-що правихме. Маркирам всичко. Имам какви данни да ми изведе директно на чертежа. В момента всичко ми е с тикчета, така че ще ми изведе всичко. И му казвам автоматично поставяне. Давам автоматично поставяне, обновяване от последните данни, казвам ОК и виждам, че вече всяка една отсечка от мрежата ни е изведена с необходимите за нас данни. Мощността би трябвало тук да имаме на самия фенкойл. Другото, което може да направим може да превърнем единичните линии в 3D, това сега в момента няма да го правя. Може да отворим изометрия, аксинометрия в случая в програмата, ъгъл, от който да казваме ОК, да се създаде 3D мрежа, казваме да създаде 3D мрежа и програмата сега ще ни направи един съвсем отделен DBG файл, който ние съответно ще си го запаметим и може да си го извадим
Тук имам само едно питане, дали текст да е вертикален или хоризонтален. В случая ще му кажа, че ще е вертикален. Казвам му, няма да пипам нищо, нека да изведе всичките необходими данни. И виждаме, че вече имаме, ето това представлява нашата мрежа. Може да си рендираме. Затварям се, това казах, че излиза в съвсем отделно DVG. Казвам му да го запамети, ако искам после да се го извадя, да го приложа към останалата документация в моите документи. И последното, което ще покажа е, че програмата може на база на нашите сметки и изчисления и типа на мрежата да ни направи. Сега това прозорче в случая ще го затворя, защото в момента, в който го затворя, програмата отново ще ни даде в съвсем отделно DVG, което аз мога естествено да редактирам, ще ни даде как да си направи. Т.е. ще ни даде вертикалната диаграма на нашата инсталация. Ето това, което казах. Програмата автоматично си слага два колектора с подаваща и връщаща тръба, така че аз не беше необходимо да прави връщащата. Програмата достатъчно интелигентна, за да се сети. И затваряме си, запаметяваме си и приключихме с нашите сметки на конвекторната инсталация.